Сега, какво е периодичното гладуване и как влияе на тестостерон? То, предполагам, повечето сте запознати, но периодичното гладуване е 16 часа в денонощието гладуване, 8 часа прозорец, в който човек може да яде. То се е нашумяла диета, някакъв нашумял начин на хранене тук от бая години, така че повечето сигурно сте запознати, но може да не сте запознати с факта, че влияе много положително на тестостерон. Има изследвания, които показват, че и периодичното гладуване, вече и самото гладуване, че са много положителни за повишаването на тестостерон. Като сега дали изберете да ядете един път на ден в този прозорец от 8 часа, дали 2 пъти, дали 3 пъти, али вече тук става дума за как ви е удобно на вас. Сега, примерно, лично аз предпочитам 2 пъти. Пробвал съм и с по един път, просто това е прекалено много храна и като я изям на един път, после трябва да почивам буквално час и половина, докато мога да функционирам пак на пълен капацитет. Ставаш летаргичен, става ти тежко, тегаво. Докато като е на 2 пъти, лично на мен ми харесва повече. Но иначе сега като върна лентата назад и като се замисля, може би причината пак да поддържам що горе някаква добра физическа форма и в годините, в които не съм имал възможност да тренирам, това го отдавам със сигурност на периодичното гладуване и на спазването на що горе някакъв хранителен режим, или по-адекватен. Със сигурност много помага гладуването. Много. Не само за самите хормони, вече и въобще за прогреса в фитнеса, а пък и отделно и за други здравословни проблеми. Ако имате някакви автоимунни проблеми или пък ако имате някакви възпалителни процеси, има голяма вероятност гладуването да помогне. Аз даже се чуда още, направо го намирам за много странно, много неадекватно това хранене по 4, 5, 6 пъти на ден. Това е типичното фитнес-джийско хранене. Това е много странно, наистина. Буквално трябва да се организираш едва ли не целия ден покрай това какво ще ядеш. Цял ден трябва да мислиш за хранене. А пък с периодичното гладуване, сядаш, наяждаш се и си продължаваш деня спокойно. Въобще не се филмираш с някакви излишни глупости. Така ли? Ако има желаящи, пробвайте го без значение. 1, 2 пъти, 3. Вижте, мисля, че за повечето хора работи положително.